Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Фая. Моите предишни видеоклипове бяха малко по-драматични, бяха малко по-страшни и ви карах да си правите кафе, чай, преди да започнете да гледате моите видеоклипове. Но днес ще е точно наобратно. Видеоматериал, който съм подбрал и обработил за вас, съм сигурен, че много ще ви хареса. Днес няма да имате време да пиете кафе, чай или въобще каквото пиете, понеже няма да имате време за това. Преди да започнем видеоклипа, предполагам, знаете какво да направите. Един лайк, един коментар и едно споделяне в социалните мрежи. Така помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. И не забравяйте, абониране с камбанка. А сега ви желая приятно гледане, приятели! Здравейте приятели, аз съм Айхан Фая и днес съм ви подготвил подборка с най-неловките моменти заснети на живо, които съм сигурен, че бихте искали да видите. Някога чупили ли сте стока на ваш близък приятел или на близък родина? Най-ужасното в подобни ситуации е да се извинявате, защото в тези моменти човек се чувства като най-отвратителният човек на света. А сега си представете тази сцена, но този път на живо. Този репортер се приближава към мъжа, който е похарчил часове, за да издълбае тази прекрасна ледена скулптура. Репортера пита дали може да пипне изобретението на човека, но не преценявайки силата си, той я бута. Но вие бихте ли приели неговите извинения? Още малко е останало на мъжа и мисля, че той би замерил репортера със своите инструменти. Пред нас са кадри, на които присъстват телевизионен водещ и шеф-готвач. Готвачът готви своите вкусни лакомства и ги дава на репортера, за да ги дегустира. На пръв поглед няма нищо странно, но след първата лъжица на зрителите става ясно, че храната не се е харесала много на репортера. Той веднага е изплюл храната в салфетка, не знам какво се е получило по-неловко. Реакцията на репортера или реакцията на готвача, който е шокиран от реакцията на репортера към неговия деликатес. Отново сме във връзка с телевизионният канал Fox 5. Както се оказало, ситуацията е била съвсем непредвидима и неочаквана. Журналист дава репортаж, а зад него е това прекрасно море. И в един момент в кадър попада голямо насекомо, което започва да обикаля около журналиста. Тази сцена не се нуждае и от коментар. Вие сами виждате колко се е сплашил мъжът, че чак е забравил, че е наживо и накрая очудено е попитал оператора си: наживо ли сме? Репортерите и водещите трябва да бъдат винаги концентрирани и да са професионалисти в своята сфера, даже ако трябва да правят това, което не им се иска или това, от което се страхуват. Този водещ е поканил в своето студио специалист на тема змии. Гостът е докарал със себе си своята огромна змия. Водещият по едно време е хванал змията за опашката и я е поддържал няколко секунди, след което от страх е паднал на земята. Както се е оказало, водещият ужасно много се е страхувал от рептили, но не можем да съдим мъжа. Може би по-голям процент от хората, сблъсквайки се с подобни ситуации, биха реагирали по същият начин. Понякога ситуациите на живо са неловки заради водещите, понякога заради тоалета на водещите или по-точно нейният тоалет. Това е българска репортерка с много дълбок прорез между гърдите. Явно нейната цел е да привлече колкото е възможно по-голямо внимание върху себе си, но изглежда много странно. Предполагате ли какво говори тя? Би било много странно и смешно, ако тя води репортаж за икономическите проблеми на света в подобни дрехи. Поне веднъж през живота искали ли са ви телефона? Много хора не могат да отделят поглед от своите смартфони, даже когато хората се разхождат. Погледнете към какво това може да доведе. По време на съвсем нормален репортаж в кадъра е попаднала жена, която явно си е пишала с някой. Видимо диалогът е бил много увлекателен, че даже не е забелязала стълбите и е паднала. Тази ситуация сама по себе си е неловка и още по-неловкото е, че се е случило по време на пряко излъчване. Жената не е получила травма, но вече ще знае, че понякога трябва да си отлепе погледа от екрана. А вие, приятели, имали ли сте подобни ситуации, в които сте се сблъсквали с някои хора по пътя? Споделете долу в коментарите, ще ми е много интересно да прочета вашите коментари, също така да ви отговоря. Гледайте напред, защото ви очакват още много интересни видеоклипове, прекрасен плажен репортаж, опит за сближение с Уил Смит и много други. Южна Америка се слави със своите жени. Тази репортерка не е изключение. Тя е дошла с оператора на плаж, за да заснемат поредният сюжет за новинарската емисия.
В плана е било да влезе в морето. В началото всичко е било отлично. Тя се е съблякала, не много е плувала и изведнъж е решила да скочи в надигащата се вълна. И резултатът е ясен. Паднал сутиен. Репортажът много се е харесал на зрителите. Мъжът е имал репортаж от вкъщи. За няколко секунди зад него се е появила жена по бельо. Малко неловка ситуация. Жената не се е задържала много в кадър. Явно и тя не се е усетила. Тази сцена е станала неудобна и за самият водещ след ефира. Както се е оказало в крайна сметка, жената се е оказала любовницата на водещият, която по незнайно каква причина е била поканена в неговият апартамент. Хората са попадали в какви ли не ситуации. Особено интересни са видеоклиповете с участие на звезди. На тези кадри репортерът общува с Уил Смит, който любезно отговаря на всички негови въпроси. В края на интервюто, без колебания, Уил Смит се съгласява да се прегърне с репортера. Видимо, репортерът е бил в шок от този жест на актьора и е решил да го целуне. Това много е вбесил Уил и репортерът е получил лека плесница. Репортерът е бил готов да се зарови от срам. На тези кадри виждаме как жена дава репортаж на фона на важно събитие в Америка, щата Джорджия, маратон, на който са участвали голям брой участници. Стотици хора я подминават, бягайки покрай нея. Но ето тук на един мъж му е хрумнало да я докосне задните части. Жената е била в пълен шок, но историята не е приключила тук. Властите са забранили на мъже да участват в бъдещи подобни събития в щата Джорджия, а самият герой от инцидента е трябвало да се извини пред журналистката. Някога през живота си ползвали ли сте пожарогасител? Ако отговорът ви е да, предполагам знаете, че налягането в пожарогасителите е на изключително високо ниво. Тази жена от град Омск в Русия в едно от предаванията е решила да покаже как работи пожарогасителя и веднага след това тя изчезва от кадър поради мощният поток. Ако репортер заснема някакъв новинарски сюжет, той задължително трябва да участва в него, даже ако това мероприятие е специфично и необичайно. На този репортер му се е наложила задачата да заснеме мероприятие по хвърляне на брадва. След интервюто той е решил да си изпробва късмета и е хвърлил брадва, както правят всички участници на състезанието, но той не е изчислил своята сила и брадвата е излетяла извън зоната, където стоят хора. Репортерът е бил с огромен късмет, че не е ударил никого, иначе в противен случай това ще да бъде престъпление, заснето на живо. От страх той е бил готов да се скрие под земята. Неловки ситуации често възникват, когато един репортер трябва да предаде думата на друг репортер. Първите кадри са заснети в студио, а вторите в източна Сирия. Водещият, когато предава думата на своят колега Мейт Брейтлинг, изглежда, че той не е бил подготвен. За да се подготви за интервюто, Мейт плюе на ръцете си, за да изглади своята коса. Като цяло всичко е наред и няма нищо страшно, но камерата е превключила прекалено рано и зрителите са видели не най-приятната сцена. Всичко това е объркало и повлияло на настроението на Мейт след това. Обслужващият персонал често са героите на неудобните ситуации в ефир. Основната задача на тези служители е да подготвят водещите и студиото и всичко да е наред с тях и разбира се да не се появяват в кадър. Понякога служителите просто забравят, че те са на живо излъчване и бързо трябва да се измъкнат от кадър, но всеки го прави по своят оригинален начин. Например, този служител се е помислил за нинджа и се изнизва по много оригинален и специфичен начин. Какво ви е вашето мнение, приятели? Клипа хареса ли ви? Не ви ли хареса? Много е просто. Ако ви е харесало, един лайк, ако не ви е харесало, един дизлайк. Но не забравяйте задължително абониране с камбанка, за да получавате известия за моите нови видеоклипове. И очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове, които твърдя, че ги няма в България. Аз бях Айхан Инфай. Благодаря ви за отделеното време. Благодаря ви за гледането, приятели. Чао, приятели! И до скоро!